Здравейте хора, аз съм Георги, но този клип няма да бъде в моя канал. Аз, един мой приятел, правим нов канал и в него ще снимам много, ама доста по-редовно. Сега правя този клип като за добре дошли и се надявам този канал да се развие повече от моя. Знам, че моя не качвах много, защото не ми се снимаш. Честно си признам, не ми се снимаш. Но в този канал мисля да качвам на... Ще ви покажа сами да видите. На FIFA 14, на Counter-Strike Warzone, на Grand Theft Auto San Andreas, това BG2, CSGO, ама тук с ботови, не е истинското, защото не мисля да пари, ама все пак и на YouTubers Live. Мисля, че ще ви задоволя. Значи, горе-долу ще снимам една, две... На Майнкрафт няма да снимам, защото ми се прицакам на 2, 3, 4... да, и на Outlast ще снимам. Ами горе-долу 6 поредици ще направя аз. Така че, това беше от мен. Чао, чао!